Решението е, според Нуба, да не работите. Аз не мога да схвана какво му има на Друмев, че той с него се заяжда. Да, просто Нуба се заяжда с всички. Точно така. Момче, някакъв си прави, някакъв вок. Говори си за живота, нито някой напада, нито нищо, но бате всички мрази. То е прошляк, нека го каза той. Не знам, колкото и да се смееш тази жена, ти няма да видиш никога наживо в леглото ти. Ще гледаш и ще лъскаш кожичката, ще я сгъваш, ще разгъваш с махови движения, само по снимки и по клипове. Така че, колко ти да усмиваш тази жена и да ти е това, ти такава жена няма да има, син. Когато не можеш, с сексиката, подарена от първия братовчет на Хитлер, на прадядо ти, си още и с нея, дюди. Нуба ще си го направи всичко злато да бъде, ако имаше пари, но той поне няма и затова е супер кичба. Хайде да ходим. Че ходим на разходка? Хайде бе. Тоя папуняк не бях стримвал от няколко месеца. Той сигурно сега това ще се случи след 3 месеца отново. Изведнъж получавам съобщение в Инстаграм. Виждам, че си говорил за мене. Не ма познаваш. Какво си ми говорил за мене? Ама това е 3 месеца след като аз не съм, нямам идея. И пича ми пише в Инстаграм, бро. И какво говорил за мене? Го викам, бро, гръмни се. Буквално го. Легендата, брат. Легендата. Страхотно, днеска отново. Днеска реших да се наспи и да не ставам в 5 часа, 5 и половина. Усещам от няколко дни, че не ми е добре психически, а пък и физически почнах много да се измарям. Знаете, че все още ходя на работа от 9 и половина до 6. Снимам всеки ден клипове и просто се преуморих зверски много. Ми спри да... Ходиш на работа и... Решението е, според Нуба, да не работите. Да лъжите, да крадете, да правите флашки и така нататък. Content creator. Да. Натискам и на тренировките и реших да си поспя малко, едни 8 часа и половина да направя. И се чувствам страхотно, трябваше ми. Може би дори още един ден ми трябва. Утре си отиваме на Елена и дядо ще реагира на татуировката в първия ден. Мисля, той буквално, представи си брат да използваш цялото семейство за контент. И пак да не може си фултайм контент креатор. Е, бах ти тъжното, брат. Мисъл, буквално си представете да изкарвате контент от всичко. Крипто, има и кар контент, кучето си, смисъл всичко, брат, баба си и пак да не си. Той не знае, че имам, така че ми е интересно да видя какво ще каже. Много е важно да гледаш внимателно върху нещата, които ти се случват. И лоу стримва, братле. И пак не може, разбираш ли. Еми, има някои хора, дето който е да правят пак. Не става, разбираш. Трудно е. Тъжно е. Кое ти се чупте, например, щупих си камерата оня ден. Щупих нещо супер много важно, но пък без него не може да тръгне камерата. Другото нещо, което се беше щупил. Мене между другото много ме кефи пича, обаче какъв го раздава Джей Шети също така. Аз не мога да схвана какво му има на Друмев, че той с него се заяжда. Да, просто Нуба се заяжда с всички. Точно така. Момче, някакъв си прави, някакъв вок. Говори си за живота, нито някой напада, нито нищо, но я бате всички мрази. То е прошляк, нека го каза той. Не знам, че на колата. Все още използваема колата, обаче е нещо малко, което всъщност ми пречи доста. И всъщност, щом такива неща се случват и постоянно се чупят такива малки неща. Гледа ли унурката? Кой е унурката? Може и да се чупят големи. Не гледам турски сериали. Хубаво е да ви... А, върколака? Не съм го гледал. Видиш откъде идва проблема? Може да си претоварен психически, може да си претоварен... Нямам телевизор, брат ми. Варен физически. След то... Тройка дизел, ясно. Защото колата трябва... Office part, and you can put your... room with toilet. And those amazing golden details you can see here. No, брат! All over. Но бе!
Едно, синко, и ще ти кажа, колкото и да се смееш тази жена, ти няма да видиш никога наживо в леглото ти. Ще гледаш и ще лъскаш кожичката, ще я сгъваш, ще разгъваш с махови движения, само по снимки и по клипове. Така че, колко ти да усмиваш тази жена и да ти е това, ти такава жена няма да има, синко. И може да не може да говори на английски, да няма и произношение, но тази жена, синко, ще си мечтае за нея. Цел живот. Нали? Кожичката надолу, нагоре, тя ще се сбръчква и ще се разтяга. И после ще изплюеш каквото имаш и така. Here we have a stairs to the second floor and a very nice chandelier here. Нобе, нобе! Крушката, която се продава тук с е това нещо, трябва да продадеш бе евето, за да си го вземеш, е това само. Chandelier. Флори чанделен. Бих я ебал, харесвам я, ще го сложа. Нуба ги чете, но не казва, защото знае, че няма да има. Office part. You can put your computer and work from here. So it's very comfortable to stay. Comfortable. Even longer. So here. Мене аз я гледах оне ден. Ето на тая прилича порно актриса. Виж това дед го написах в чата. Същата е. We have a hidden place for... То е хайде, но все едно. И е с нея. Не бе, къде му беше клипът, дето вика, че брат му е усиновен и баща му ходили в Турция и той му звънял и вика: ало, чин, как е да си видиш новото семейство? Ха-ха-ха! И се гавреше с брат си, бате. Къде беше шибания клип? Това е легендарно да видиш как един аутист говори с семейството. А, да. Какво се случва? Биомета ходи наляво надясно, си върши работата човека, прави бизнес. Той се занимава също с музика в компами, в лаптоп. В компами, лаптоп. И той се чуди какво да прави. И баща му, за да може, нали, да оправдават парите, дед ги имат. Ти обсъдето някакви готини неща. Само му виж зъбите, братле. Само му виж зъбите. Това е момчена. Виж го, виж го, виж го. В смисъл, това е с оная на Линкълн, президент. Директно ги слага. В принцип, аз живея сам. Не по принципа, де-факто, аз. А, Мико, как говори, брат? Казва повече си. Повече, но повече си не готви. Съм гледал. Устана. Бро, аз изпадам в турбо гига кринч. По-яко от това мъж да готви няма, брат. И... Майе! Тук е! Брат, ти нормален ли си? Какво има пича? Алцхаймер ли има? Яко уличе. Брат, виж го, брат, не мога, брат, не мога. Ти сам, не мога. Те то реално, как, не знам. И сам. Така нататък, братле. Реално ли е? Мисля, кажи. Те така правеше, да. Точно на клипа правиш ми е, не, не, не. И след това ви каз имам брат, който е... Правилно мислите, че е този малък лаптоп, да. Хората са свикнали с някакви големи компютри. Ние с малки лаптопи работим. Не сме толкова тарикати. Също са работили върху президента на Турция. На работите, които... Ще намерите... Защото за моите дрехи, нали, те трябва да се чисти. Даже горе с туалетните хартии. Пак за моята баня, тук се къпя, имам... В смисъл, като видиш толкова много злато, брат, и разбираш, че е мангал, просто. Сега, ако до са сте се чудили, това е... Ами да. Брате, защото е шибан диктатор. Като е Турция извън Турция, бе. Защото са... Като е толкова хубава Турция. А, такова хама. Направиха референдум. Е президент, еми не е президент, брате, защото е шибан диктатор. Като е толкова хубава Турция, що има 30 милиона турци извън Турция, бе? Защото са не живей в Анадола, брат. Защото е много зле. Зато и. Защото е шибан диктатор, разбираш ли?
Да, да! Забележете, когато види тази гледка, факт е, че е много злато има, наистина е прекалено това. Всички цигани и турци, знаете, че това име в и кръвта, обичат златото, но само няма значение. Нуба като види толкова лукс, всички са от него, Ердоган е диктатор, всички бяха. Точно на тея неща. Не му се верва колко е беден, бате. Красиво е. Кое е красиво, брат? Смисъл, реално това е ултра кич, брато. Красиво е. Смисъл, да не чувам. Това е кич, интер кич 2020. Табли? Кич е... Спор няма. Но е за хората, които може си го... Кът не можеш... Сексиката, подарена от първия брутовчет на Хитлер, напра дядо ти, си още и с нея, дюди. Нуба ще си го направи всичко злато да бъде, ако имаше пари, но той поне няма и затова е супер кичбак. Си слагам водичка и се поливам. И да поливаш, теби, пате ти вут ли си? Holy shit, брата на Долския такова, брат. Топла ли са студена вода? Поливал се, разбираш ли? За кого? Разбираш? Ами да, турците го правят тапунгия. А за обувките ми? А тук е гардеробата, но в момента... Тази спален се вдига. Тук е гардеробата и братовчет ми спи тук. В Кардашин гардероб. Братовчет му, реално тут... Колкото и да бегаш, паси е циганска къща. Има 9 мангала вътре. Мисля, то реално, да. То това е проблема, че всъщност колкото и да се опитва да бяга, вътре пак има 9 мангала вътре. То това е проблема. Той е братовчет му, отпреде е коня и каруцът. Къв кон бе, брате? Може, аз да не и харесвам BMW, но неговото BMW не е кон, синко. А е истински автомобил, който ти никога няма да притежаваш. Ще го гледа само в GTA 5. Бащата на Нуб Кливър, на митенцето, може да има пари, може да няма. Никой не го знае, никой не го е видял, никой не е доказал. Ако слушате Нуба, баща му е мултимилионер и всъщност баба му, поне на му майката, поне да беше дал някакви пари. Ако баща му е мултимилионер, както се и твърди, така ли щеше синът му да живее, бате? Никой не се замисля. Ама аз мога да кажа, че дядо ми е бил е така, така с Тръмп. Вие ще ми повярвате ли? На думи всеки може да го каже. Аз не знам дали е истина или дали не е. Примерно аз мога и да ти кажа, че не е така. Това, че има някъде на село къщичка, не го прави богаташ нещо, аз не знам. Може и да сте прави, но аз не знам. Доказателства не съм видял. Кой е баща му, кой е брат му, аз не съм ги виждал. Имаше единствен клип с брат си и негова приятелка, където ходеха до някакви гейзери. Но никога не сме виждали баща му, никога не сме знаели тоя човек какво има, какво няма. Нали, ако трябва да говорим за неговото семейство, аз не съм видял, не съм и чул. На думи Нуба, ако му вярвате, значи сте много зле. Нуба, показал ли ви е баща му кой и какво има някога? Видял ли е някога в... Примерно да седне, да напиша... Примерно някой те пита, Кристиане, кой е татко ти? Аз ти казвам, ето го. И ти го гледаш. Грешка. Ето ти го. Един клип. Втори. Трети. Примерно аз мога да кажа, че е автомонтьор, бате. Не знам. Аз гледах порно за първ път на 6 години с най-добрия приятел Красио. Аз имах интернет компютър от малък.
Аз гледах порно на 6 години с най-добрия ми и приятел Красио, докато той ми биеше чеки, аз му биех на него, това беше първата тръпка и да докосваш мъж дъното бате. Майко мила, Боже Господи. Ако аз нещо се разболея, ти трябва да мога издържаш семейството. Ако ти се разболееш, аз трябва да мога издържам семейството. Семейството трябва да мога да функционира дори само с единия човек. Семейство, преди да го постигна това нещо, няма да има. Оттам нататък аз човек ще си имам до себе си и така нататък, но именно заради това нещо трябва да насърчаваш партньора си да се надскача. А не, примерно, човек си намира работа и бачка на работата и седи и води нормален живот. Не има нормален. Сега, мога ли и да бъда груб? Семейството, което ще създаде нуба е по книгите и по тази. Живот, ще натискаш. More donations, more subscribers, more спонсорчета, това, онова, бело, пико, амфети, кос, че бръмчиш, грабежи. More subscribers, more спонсорчета, това, онова, бело, пико, амфети, кос, че бръмчиш, грабежи, палежи, че бръмчиш, че правиш. Трябва да има надграждане. Напред и нагоре са казали хората и при Свети Петър. Айде. Той си говори за GTA сървъра, бе, бате. Забравих, бе, бате. За GTA сървъра, бате. Не става така. Ти единия ще бачка, другия ще си ходи, бате. Това не, аз не съм бълък. Това няма да стане. Успокоил съм се. Те жените не искат ли само парите ти да източат живота ти като змии? Не. Това е когато попаднеш на батал. Те баталите са много. Не всички жени това искат, мен. Просто има много мъже, които... Ще ти го кажа така. Хубаво е, когато си намериш момиче, което не са му ебали майката в предишни връзки и така нататък и така нататък, и когато всъщност не е прекалено забила и можеш всъщност, примерно ти, ако имате някаква разлика, примерно в твоя ползък. Бате, така да се каже, не да си... Обяснението е на ментално болен, току-що му дали капче и на него му идва акъл. Това е обяснението, бате. Вие сващате ли каква жена трябва да си тебате? Прекалено забила и можеш всъщност при много мъже, които ще ти го кажа... Слушайте. Хубаво е, когато си намериш момиче, което не са му ебали майката. Значи, на вашата бъдеща приятелка не трябва да си ебали майката психологически и физически и не риторично, а буквално да не са и ебали майката. В предишни връзки и така нататък и така нататък. И когато всъщност не е прекалено забила. Не е прекалено забила. Това не го разбираме какво е. И можеш всъщност, примерно ти. Може всъщност, примерно ти. Ако имате някаква разлика, примерно в твоя полза, като... Нали... В твоя полза, бате, да, трябва да ти е твоя полза, ти иначе не става. Ти си по-голям от нея, примерно казвам. Така да се каже, не да си адресираш и да направиш някакъв послушно дебилно парче, но ако примерно тя е по-малка с няколко години... Бате, не му разбирам това! Пак ще го гледам. Не сващам, бате, какво иска да каже? Ти, ако имате някаква разлика, примерно в твоя полза, като нали, ти си по-голям от нея, примерно казвам, така да се каже, не да си адресираш и да направиш някакъв послушно дебилно парче, но ако примерно тя е по-малка с няколко години от тебе, с някакви години от тебе, да направиш така, че тя да не повтаря твоите грешки, ако ти си успял в нещо примерно живота, да й дадеш съвет, да имаш по-така, все едно не си... Бате, то трябва да отидеш лично в Люлин, да направиш един екзорсизъм и да изгони всички дяволи от него, бате. Братле, все едно си, това ще прозвучи много кринж за някои хора, но все едно си семейство, братле. Мисля да й дадеш съветите, които прозвучи много кринж за някои. Имаш по-така, все едно не си приятел, братле, все едно слушно. Абе, вие сванахте ли какво иска Нуба да каже за вашата бъдеща и приятелка? Ето защо Нуба никога няма да има жена приятелка, а ще бъде мъж. Дебилно парче, но... Ако примерно тя е по-малка с няколко години от тебе, с някакви години от тебе, да направиш така, че тя не повтаря твоите грешки, ако ти си успял в нещо. Значи, съпознава се с по-малко момиче от тебе. И правиш така, че тя да не повтаря твоите грешки.
Логика няма. Примерно живота да дадеш съвет. Да имаш по-така... Тоест ти си хващаш жена, която да я учиш как да живее. Значи, хващате си по-малка приятелка с няколко години и вие не създавате семейство. Вие обучавате как да живее. Вие ставате наставник вместо мама и тати. И казвате какви грешки не трябва да допуска. Са, разбирам го на къде бие. Тоест си взимате кученце, но без да го дресирате, нали? В смисъл той го каза, не трябва да се дресира. Си приятел, братле, се носи... Сега това ще прозвучи много кринж за някои хора, но се носи семейство, братле. Не знам кринж какво е, но това е олигофрения. Взима си приятелка по-малко от тебе. Учиш я. Не я дресираш, но я учиш кои грешки да прави, кои не. Приема си я, но тя трябва да те приеме като семейство. Значи среща се с някоя и ти казваш, приеми ме като семейство. Това е уникално, бат. Това е, бате, дори е тоя с цайсите. Е тоя с цайсите. Те са първи братовчеди, бате. Качи ли го слушам? Той е, бе. Лил пие май, бате. Да ти говори за жени, нуба където. Бате, същото е. Мисля, ти дадеш съветите, които... Или опората, която примерно семейството ни е дало, разбираш. Или, примерно, може да и е дало, но да и бъдеш опора, брат. Чакай са, дало ли? И е семейство, да го намерим. Ти тъмне ли, аз дадах, аз... Уча ли така да живееш? Защото не се знае в тая връзка колко ще продължи. Идеята от тая връзка... Ако нещо не се преебе, и ти, и тя... Не, пич, тя няма с теб да бъде. Сега ще ти кажа, но бе, ако ти тези неща ги кажеш на някоя жена, дори да не е жена, предполагам ти харесваш 16 годишни, 15-ти педофила, тя най-вероятно ще издаде ограничителна заповед. Другото е баща и да дойде да те пречука, буквално. И третото е, че ни жена ще видиш, но ще разтягаш кожичката. Ако ти почнеш някаква жена да я дресирваш, па да я обясняваш да те приеме като семейство, чакай да ти приеме една жена като семейство, не трябва ли да създаде с нея семейство, деца, връзка, годеж, сватба, тогава тя те приема вече по съвсем друг начин, пич. А не да си хванеш някой и да я учиш как да живее. Ти нормален ли си, бата? Тя да излезете плюс. Тоест, времето ви заедно да не е било wasted, братле. Wasted. Аз не знам. Англичанин стримче, но той вместо да каже времето ви да не е изгубено, той каза wasted. Да, ние си го знаем, че той е англо-българин, да. То нищо не е вечно. Не се знае. Нищо не се знае. Реално погледнато не означава, че като нищо не е вечно, трябва да ебеме и да си ходиме. Идеята е точно обратното. Да си помогнем колкото можем, докато сме заедно. Защото извън секса и някакви други неща, братле, една връзка е една връзка. Не го разбирам, бате. Тръгва нещо да казва и после каква връзка ще ти дава. Нещо той си го... Не знам, бате. Е, това е човек, който си е купил BMW, защото няма други марки за него. Да, да. Не говорим тук финансово, говоря за другите неща. И най-полезното нещо на... Това не е вечно, това е шибан fucking hell. Това връзка, че имаш човек до себе си и не си сам. Това е. В смисъл, трябва да насърчаваш човека. Като си намери работа за 2 бона, ще търси работа за 2500 часа. Дали не го иронизира? Велик си, ти си вожд на нашото племе. Да. Ще развиваш, има side interest, ще прави нещо друго. Не можеш да се задоволяваш. Никога. Задоволяваш се само когато умреш. До там. Какво? Аз задоволяваш. Никога. Задоволяваш се само когато умреш. Ба, това е някаква... Това е извън нивото на съзнанието. Задоволяваш се само когато умреш, защото той бил мъртъв и се е върнал и в момента ни учи. Сванахте ли го? Задоволявате се само когато сте мъртви, бата. Чакай, ще го върна. Това е уникално, бата. Рони ще ти го каже кучески по-смислено, честна дума. Като си намери работа за 2 бона, ще търси си работа за 2500, ще се развива. Значи ти си взимаш жена, която искаш да си търси работа за по-те храни.
Просто си го и кажи, приятелката ми искам да взима голяма заплата, защото от мен не става нищо, но поне тя да слага някой, някоя храна, бат. Аз не знам, на мен ми бие, че ти си взимаш малка приятелка, т.е. малко момиченце, което ако взима, обучаваш го, тренираш го, но без да го дресираш. Взимате от връзката си каквото можете, за да може духовно и най-вече финансово да се извисите. И ако тя изкарва 2 бона, тя трябва да изкарва 2500. Ако изкарва 2500, трябва да изкарва 3. И така, и така, и така. А тебе като мъжа във връзката си, какво правиш? Седиш пред компа. Виваш, има сайд интерес, ще прави нещо друго. Какво има сайд интерес? Да, чакай. Трябва да си... Стримче, трудно ми е с превода. Изчакайте, пак ще го върна. Чакай. Намери работа за 2 бона, ще търси работа за 2500. Ще се развиваш, има сайд интерес, ще прави нещо друго. Не можеш да се задоволяваш. Никога. Задоволяваш се само когато умреш. Това трябва да бъде меме. Задоволяваш се само като умреш. До там. Аз така ги виждам хората ми, аз тук детенцето, такова и родиме дете, бати и всичко приключва. Ма не е така, бе. Аз ако спра така, какво? Какво ще се храни детето? Слайна ли? Ма не става така. Не може. Квато е жената, такъв е мъжа. И обратното. Трябва да има яко огън, човек. Нема... Гориш я, бати. Запалваш я, както Агата Кристи там е описва. Да. Огън си умрел. Директно. Не е да преследваш парите. Не е само до парите. Но и това в доста често играе важна роля в цялото нещо. Абе, дали Нуба не му пише текстовете на Фирето, бе, бате? Тук има много смисъл. Много смисъл има аз. Направо, както вижда, съм останал без думи. Мисло, трябва да надграждаш във всяко едно отношение. Да сне... Точно, това са точно! Нали? Фирето пише, той аз па пише, той пее, че трябва да надграждаш. Слушал му е 2-3 песни, бате, и в момента ти... А, това е смешно. Не, това е тъпо. Смешно също време, но е смешно. Да не се спира. Трябва да има. Ама ти като искаш гучето, мога да ходиш да ми лапаш шмайзера, братле, да си ходиш. Сеси. Какво? Ама ти като искаш гучето, мога да ходиш да ми лапаш шмайзера, братле, да си ходиш. Сеси. Това не го разбирам. Откъде минахме на гучето? Какво е гучето? Като марка гучи или какво иска? Кой какво иска? И след стрима се задоволяваш. Нуб Кливър, здравей, бенвист. Слушай, Муцка, на мен и ми дреме дали имаш работа или не. Аз искам гучито. Мисля, може да съм син човек 5 години, ако ми го покаже това нещо, директно си ходи. Аз няма да правя някой щастлив на цената на своето благополучие. Ало, бебчо, жени ме се. Не струваш ли след 5 години си ходиш? Няма да правим... Чакай. Ти някой ми го покаже това нещо, директно си ходи. Аз няма да правя някой щастлив на цената. Няма да те прави и щастлива на цената на... На своето благополучие. На своето благополучие. Ей, това са мъдри мисли, бате. Е, защо винаги ще бъдеш сам, бате? Това ако некоя земя и тръгнеш да ги правиш тези неща, та ще изкара ограничителна заповед, бате, повече да не се доближиш до нея. Че, това няма да стане. Няма да стане. Няма измислена вагина такава света, която да ме накара. Аз съм човек по желание. Не заради путка, не заради визия, не заради нищо. Този човек ми дава спокойствие, готино ми е... Ама чакай са, за мъж ли говорим или за жена? Извинявам се, това нам е лигата, бат. Просто казва, човек не казва, жена че търси. И аз същевременно си викам, са баце, мога да е нещо друго. Просто съжалявам. Добре го каза. Жена, нали, той търси жена. Добре, заради путка вика нищо не дам. Значи не търси путка. Търси там, където влиза влака София Мездрабата. Е, с него искам да си прекарам времето с него. С него. В мъжки рокли. Чакай малко. Не мога да свана, бате. Тука логиката... Чакай. На цената на своето благополучие. Но няма да стане. Не търсам. Няма, братле, измислена вагина такава света, която да ме накара. Аз съм човек по желание. Не заради путка, не заради визия, не заради нищо. Човек иска да каже с жена ли? Той човек ми дава спокойствие. Готино ми е с него. Искам да си прекарам времето с него. Обаче това нещо да не трябва да се бърка с искам да те позлата, братле, и накрая да ми си сереш в лицето. Това няма. О, не, тук засрадне. Това е някаква мъжка извратена любов, братле.
Защото аз много ги усещам, брат. Get the fuck out. И до там. Това е по-я... лицето. Това няма стане. Защото аз много ги усещам, брат. О, това е като звездите ми го говорят. Много ги усещам. Виждам я и знам. Get the fuck out. Виждам я тая. Get the fuck out. Виждам я третата. Get the fuck out. Усещам ги, бате, като минат покрай мен и качели. Извънземно има в тях. Аз го усещам. Да, да. Get the fuck out. И до там. Това е по-яко семинар на Чоко и Тонкин. Ма това е живота, мен. 90% от професиите няма къде да се расте. Ма затова няма една професия, бе. Затова ще се интересуваш от крипто, ще се интересуваш от някакви неща, други ще се интересуваш. О, не. Бате, ти ако почнеш да говориш за крипто и за как се сменя съединител на BMW, спирам, бате. Това ми идва в повече, не съм толкова интелектуалец, колкото тебе. Това е на баба Ванга, малкия брат, бате. Трето, трябва да имаш желание за развитие и винаги ще имаш развитие, копале. Знам, че това с криптото, нали, лейм признак, пример дадох, но идеята е трябва да се интересуваш. Това, че си счетоводителка, не означава, че не мога да правиш пет неща още, копале. Значи, сега днеска ще звъна на жена ми и ще каза, значи освен, че работиш, искам да правиш още пет работи. Искам да станеш екскурзовод, искам да станеш финансов министър, искам да станеш криптобогиня, искам да станеш и детегледачка. Плюс твоята работа, и аз така, ще стана стругар и ще стана извънземен, ще стана всичко, че се петорим, бате, разбираш. Нема да спим, нема да ядем, че работим според нуба, така трябва да работиш много неща наведнъж. Не спиш, не ядеш, но точно това е, седи си вкъщи, защото ти няма как да не си седиш вкъщи и да работиш на пет места. Но ти си, може би си представяш, че си финансов министър, представяш, че си стругар. И си представяш в GTA, че идват някой батко и ти дава и пари. Това не означава, че не мога правиш пет неща, брат. Мисля, трябва да си интересуваш, копале, трябва да си интересуваш. Винаги има как. Трябва просто да... Интерес към BMW-та и ръжда. Не, тук го базикат, май. Имаш желание. Трябва да има кой да готви. Аз затова много се радвам на тия другите хора, Сенитик. Много се радвам, брат. Винаги трябва да има Joe Average. Да може някой да че нещо крипто, какво беше. Криптото пада и всички продават. Бате, не го разбирам. Той говори английски, български думи, които и той сам не знае значението им, но ги слага в изречението. Sign, mine, fine, бумби, бумби. Продават. Работил съм в Англия, живял съм 9 и години, общувал съм с шефове англичани и колко щеш, но той има някакъв развит език, който не е английски, а вкарва някакви думи в нещо и просто някакъв си смисъл си вади. Продавай, сине, продавай, продай ми всичко ти. Трябва да има. Винаги първосигнални, винаги трябва да има, братле. Иначе няма как. То ако няма тапаци, няма да има терикати. Защо лицето ти е зачервено? Защото като те гледам и дигам кръвно. Бе, не е лошо армията като професия, така е. Ако издържиш на 30 години... А, днеска самим, седи ще съм... Толкова ли си горд от това, че си българин? Кое е най-ценното за тебе? А, чакай! Каталелини и връщат на майките и на баща ти труп. Какво? В момента, в който те деплойват некъде и ти я бават под каталелини. Като те деплойват? Като те пускат ли? Какво искат? Деплойване, да? В смисъл... Не мога да го разбера този човек. Чакай са, като те деплойват някъде, ти я бават под каталелина. На война ли ще ходим, бат? По принцип е призвание, но трябва да се замислиш момента, в който те деплойват некъде и ти я бават под каталелина и връщат на майките и на баща ти труп. А той иска да ходи в... иска да участва в Украина ли? Що не заминат там на там да се отървем? А, да, бе. Трува ли си парите? Толкова ли си горд от това, че си българин? Кое е най-ценното за тебе? Като си отговориш на тия въпроси, братле, след това се записвай къде искаш. Бате, не стига, че днеска и погреба всички баби и дядовци в България, родители на такива като баща му, танфица и те са създали него, наричаше ги орки, букуци, да умрат. Сега ти вика, що да си българин, вика? Кво ти е гордото, бе, бате? Отива и мри, бе. Но, бабате, погребва всичко живо, разбираш. За него... гордостта е някаква, пак ти казвам, нуба като е бил на Марс и е създал колония, той се е върнал приживе тук и в момента
Той е много напред с това. Той, ментално вече той мисли за неща, които ти не мога да си ги помислиш. Т.е. нашето съзнание е толкова ограничено и не мога да фанеш съществото на разговора. За военни ли говорим? Да. Мисъл, аз му казах на пича, че това да станеш военен е last resort, по принцип. Ми так, митенце, сладко, душички ще ти бипнем бузите. Ако не са били тези войници, които някога са воювали за тебе, приживе, нали? Които са, ти си се родил в България, и тези войници, ако не са ти дали свободичката, ти в момента щеше да миеш краката на някой турчин и да му лижеш кирта между пръстинцетата на краценцата. Но не е нужно да ставаш войник. Да, това е гнусно, това е отвратително. Как ще ставаш ти норма? Ти българин ли си? Махни ги тези кифли, че станаха досадни. Ти па ще ми кажеш. Ти пък си войно. Как се държа така добре, дори... Войник е равно на отайка. Не, не е така. Не е така. Войник не е равно на отайка, но е нещо, което всеки си решава дали да... End, don't be hostile. Какво? Не му разбирам. Как си говори, вика, end, don't be hostile? Иска да бъдеш заложник. Значи не си отайка, но си заложник. Може би нещо там в Африка, Зимбабве, нещо там. Не знам, некъде заложник ли трябва да ставаш? Не дей. Синитик, плиз. Какво? Не дей. Всеки си решава. Тоя май забибате нещо. Тоя забибат. Дали да... End, don't be hostile. Не дей. То нещо му стана, бате. Бате, дъното, дуди. Синитик, плиз. Може да... Е, това си...